8-5. Изпълни Джизга, Василев, Николов. Петров преди малко добре от втора позиция. Петко Петков. После една хубава комбинация, завършена отлично от Николов. 6-8. Василев. Няма термин за такова проявление. Ангелов посреща топката. Девет на 6 на Лазък. Василев, Ненов. 6 на 9 ще изпълни Николов. Джизга. Клос. Хубаво отрази Николов. Ангелов. Петков. Ненов. Отлична игра на поляците в защита, разбира се, при анемични атаки на българите. Точка за българския отбор. 7 на 9. Николов. Ярош. Не разчете действията си, посрещна лошо. 8 на 9. Една точка предмина за полските волейболисти. Разбира се, причината за резултата до сега е не толкова голямата класа на поляците, поне аз така мисля, доколкото неубедителните действия на нашите. Това е верно, другарю Колев, но сега в последните минути, като че ли в играта на нашия отбор има известна активизация. И виждаме, че и поляците, когато са поставени в положение да бъдат притискани от противника, допускат грешки. Това е съвсем естествено, но Юрек сега не допусна грешка, да спечели начален удар. Ангелов. Осем на 9. На Лазък. Клос. Аут. След като Ярош отклони топката на мрежата, без да забие. 9 на 9. Джизга. Жълт картон за Ярош. Гайро Гигов, бихте ли обяснили, вие сте и международен съдия по волейбол, бихте ли обяснили за нашите зрители какво означават тези жълти и червени картони? Жълтия картон означава предупреждение към състезателя, който няма поведение на спортсмен, а червения картон означава лична забележка, която води до загуба на начален удар или точка за противника, ако той изпълнявал сервиса. Има ли случаи и в волейбола, както е традиция в футбола, червения картон да означава отстраняване от игри? Не, отстраняването
се сигнализира с едновременно показване на жълт и червен картон. 10-9 за българите. Ненов. Ярош посреща. 9-10. Ласко. Николов, Ненов. Отлична проява на Петко Петков. Налазек. Ангелов не можа да посрещне добре топката. Малко време не му достигна. Сега Ярош. Добър блок на Джизга и Налазек. 10-10. Петков. Ангелов. От втора позиция Стефан Петров, но Ласко се намесва добре. Отлична стрелба на Петко Петков. Всеки играч, за да се прояви, трябва да получи такава възможност да бъде титуляр. Единайсет на 10. Петков. Налазек. Ненов. Василев към Ангелов. Аут. 11 на 11. Добра стрелба на Клос. Василев, Ангелов, Ненов, точка, 12 на 11. Настъпи така наречения психологически момент. Да видим как ще бъде използван. Влиза 12 номер Юрек в полски отбор, излезе Шидлик трети. Възможност за нова точка. Ангелов. Топката докосна ръката на осмицата Клос, който участваше в блока. Но италианския съдия Лоти не видя и показа даже и жълт картон.
Сега блок на нашите отсъжда при чист аут. 12-12. Доста от съдиите, аз имах възможност и във вчерашния си коментар да поделя с вас, са под равнището, бих казал, на европейското първенство със своите възможности. Наистина в Швейцария, в Гърция, в Холандия едва ли са имали възможност да гледат и това постоянно волейбол на високо равнище, за да бъдат тук компетентни арбитри. Виждате, че и днес ръководството на Лоти поражда много спорове, много коментари по трибуните. 13-та точка за поляците, 13-12. Ангелов просто подарява топката на съперника. Клос аут. 12-13. Ангелов изпълни. Червен картон за седмицата, струва ми се, Джизга. И точка за българския отбор заради този червен картон. 13-13. Василев, възможност за 14-та точка. Петров отлично пласира. 14-13. – 14-13. Ангелов. Начален удар за поляците. Ласко. Василев този път игра безотговорно, бих казал. Просто подари топката на Ярош. 14-14. Подобна проява преди малко, този път поляците не успяха и сега Юрек докосна топката, може би без да има нужда. Начален удар за български отбор. Смяна, излиза Василев. На негово място с номер 3 Кьосев. И излиза и Ненов, на негово място с номер 9 Стоянов. 14-14. Сервира Стоянов, номер 9. Ето това подаване на играчът от зона 3 назад към негов съиграч. Приложено вече поне 15 пъти от страна на поляците и носи почти винаги успех. Стоянов. Начален удар Петров. Разбира се, връхна точка на напрежението. Не мога да ви кажа колко волт е, но всички в залата, струва ми се, са настръхнали. Петров.
Лошо поемане от Юрек, номер 2, 15/14. Стефан Петров изпълнява. И той е добър изпълнител на този елемент. Жизга. Четиринайсет на 15. Кьосев. 15/14. Петко Петков. Безпрепятствено забива Юрек. Здравейте, Гиго, защо не се ориентират по-бързо нашите? Предполагам, че това се дължи на нервното им смущение, което ги е обхванало, но сега със смелост може да се спечели този гейм и хладнокръвие. Още един жълт картон за състезател от полския отбор, но с това ръководството на двамата съдии не става по-авторитетно и по-категорично и по-обективно. Тук има ли някакъв норматив за... Примерно за колко жълти картона трябва да последва червен, или няма правило в това отношение? При второ провинение се показва задължително червен картон на същия състезател. Ето сега възможност за победа в този гейм. Василев, Ангелов, 16/14. Всички са станали на крака и приветстват успеха на българския отбор в този трети гейм. Разбира се, на 8 ще изпълни начален удар Натов. Сапега. Ненов. Галабинов. Успешен блок. 9/2. До сега в двата завършили гейма и в третия българите са отбелязали общо 11 точки. Искам да ви напомня, че срещу румънски отбор съветските волейболисти допуснаха да им бъдат отбелязани само 12 точки, което говори за приблизително еднакви стойности на втория и третия от миналите олимпийски игри в Москва. Другарю Гиго. Тогава обаче разликата в точките, а и в съотношението на силите, което се виждаше в игрището, беше по-различно. И това ни навежда на мисълта, че трябва да помислиме как е преминала годината от Москва до Варна за тези отбори, които се класираха начални места в олимпийския турнир. На нашия микрофон е заслужилия майстор на спорта Димитър Златанов. До миналата година капитан на нашия национален отбор по волейбол. Той чу символичната шестица
имената на състезателите, които предлагаме с доцент Гигов за символична шесторка на Евроволейбол 81. Добре, Златанов, наверно и други са направили впечатление. Според вас биха ли могли да конкурират и други волейболисти със своите качества, с показаното тук? Струва ми се, че има състезатели, които заслужават внимание, освен посочените от другаря Гигов шестима състезатели в символичната шесторка на Европа. От тези, които заслужават допълнително внимание, заслужава да се отбележи изключителната игра на разпределител на съветския от отбор Зайцев, който с своята тактическа игра в разпределение извежда се своите съотборници в стрелкови позиции и помогна много за спечелването на още една европейска титла. Заслужава внимание играчът с номер 5 от съветския отбор, мисля, че се казва Шкорихин, който е един много перспективен съветски състезател и твърде млад. Може би в бъдеще голяма част от играта на съветския отбор ще се базира специално на неговата игра. Може да се кажат и добри думи за един от младите състезатели от съветския отбор, Молибога. По-особено впечатление ми направи номер 3 от отбора на ГДР, който играе разпределител. Той е един млад... Кюнер. Да, Кюнер. Той е един млад перспективен състезател с голямо бъдеще. Също хубави думи могат да се кажат за състезателът от Чехословашката социалистическа република, Приложни, който играеше с номер 1. Един комплексен състезател, който и в нападение, и в защита играе еднакво. Благодаря ви. Благодаря ви. 14 на 2, 2 на 14 в третата част на матча. И в заключителния двубой съветските волейболисти показаха своята блестяща класа. Последна точка на 12-то европейско първенство по волейбол за мъже във Варна. 15 на 2 в третата игра и така след 15 на 3, 15 на 6 и 15 на 2 точки, 3 на 0 за съветския отбор. На най-високото стъпало на почетната стълбица съвсем заслужено ще застанат съветските волейболисти, които още един път показаха, че нямат равни на стария континент. На второ място се класира отборът. Membre de la commission technique de la Fédération internationale de volleyball. За класиране на трето място ще връчи членът на жури на Бел Полковен.
място отбора на Социалистическа република